всички! Днес съм ви подготвил так 10 любими влогъра, мои любими влогъри. Да, нека да започваме. На 10-то място слагам Beauty by Steffi, защото тя е много хубава, красива, умна и така нататък, всички най-добри качества в една жена. На 9-то място слагам Кристиан Танев с неговите шактурби, глупости. Да, кефи ме много. Аз много се кефа, разсмиваме винаги. И да. На 8-то място слагам Тодор Разов. Тодор Разов е една много интересна личност, много умен човек. Мисля, че от Пловдив. Кефи ме с неговите клипове, в които винаги има смешни ситуации, които той показва. Даже ги разиграва. Това ме кефи. И да. На 7-то място слагам нашата открояваща се влогърка Ая. Хайчи Тукс, мисля, че се пише в YouTube. Много забавна, много чок, много нур-нур и всичките качества, които притежава самата тя. Много ме кефи, аз ти много ме кефи, особено клиповете винаги са били забавни, винаги съм се смял на тях, винаги с нейните гости, двамата Викторовци. Да, так мога така да се израза. И супер. На 6-то място слагам забележителния Емил Конрад. Мисля, че тук ще има огромен хейт, защо го сложих на 6-то място, а не на първо, защото има други влогъри по-добри от него. Това, че той има 150 абоната в YouTube, хиляди, че има толкова много гледания на видеята. Не си мислете, че той е над всичко, най-много може да прави нещата. Да, има и други влогъри, които са по-забавни от него, но и той мен ме забавлява с Силвето, с баба му, с Леля му по-скоро. Забавен ми е, доста ми е забавен винаги, всеки негов клип. На 5-то място слагам Бейби Мирелка. Много готин човек, много забавен, много усмихнат, супер лъчезарната е, много зареждащ човек, много положителен, много... Абе, златна. Много ми харесва. Значи това е единствената влогърка, която винаги е била усмихната, винаги е положително настроена, винаги... Никога не ме е хаштаг потискала, винаги ме е забавлявала, особено нещата във влака. Клипът е с нещата във влака, много беше забавен. На 4-то място слагам Цветослав Цонев, Цуро. Той е див, той е забавен, той е смешен, той винаги играе в неговите видеа. Много забавен човек, много открояващ се от другите. Пресъздава много моменти. На 3-то място слагам лъчезарния, винаги усмихнат, положително настроен човек Диди Хикен-Штикен. Това е човек, който никога не може да те разплаче. Поне мен не ме е разплакал, никога не ме е натъжил. Винаги е положително настроен, винаги е мислил позитивно. Значи самият човек е позитивен. Значи той много си паса с Бейби Мирелка и двамата са много положителни, много са весели, винаги са били усмихнати и да. И на второ място слагам най-добрата, според мен, влогърка и тя е Ина Уеднейс Адамс, мисля, че така се казваше каналът ти. Значи това е влогърката, която винаги ме е разсмивала. Няма клип, в който аз да не съм се разсмял. Значи толкова съжалявам за нея, че спря видеоклиповете си. Тя качва веднъж на 3 месеца, което много е гадно, защото аз се чакам нови клипове от нея. Но тя не качва. Жалко за аудиторията й. Аз съм и най-големия фен, мисля, че не знам. Значи това е човек, който е над нещата. Това е човек, който не му пука от нищо. Това е човек, който намира доброто във всеки. Положителен и тя човек, много ми харесва. И на първо място слагам Флапабум. Това е единствения влогър, на който съм изгледал видеята от един до всички. Изгледал съм всичките му видеа. Харесвам котката му, харесвам папагалът му. Абе, много готин човек, много положителен, много зарибяващ, много хаштаг горд българин. Супер готин човек, супер настроен, добре. Винаги търси хумора във видеята си. Винаги има хумор във видеята си. Винаги пресъздава ситуациите, както Тодор Разов, както Емил Конрад, както... Не искам да се обиди никой, който не съм го споменал от другите. И да, не искам да се обижда никой, който не съм го споменал в този клип. Просто за топ 10 любими влогъри, това беше от мен. Ако е топ 20, много други от вас щяха да са в този клип.
Това беше от мен. Ако ви е харесало, дайте пръст нагоре, споделете видеото, ако го харесвате и ако сте в него, ако искате го споделете, ако не искате не го споделете. Това беше от мен. Може да ме добавите в Snapchat, пише се Не Нов, както ми е канала с 0. В Facebook се пише Иван Ненов, може да ме видите долу в описанието, ще са ми линковете към Facebook, към Snapchat, към AskFM ми и да. Долу в описанието ще са каналите на всички влогъри, които съм споменал в топ 10. Може да се абонирате за тях и да следите видеята им. Това беше от мен. Чао! Или PUBG 2. Ще ви е приятно ли хората ви да ви гледат? Да, не знам, както вие си решите. Използвайте нещо, но не може да дойдете като лицето, като маймунски.